Месето, що ме тук няма страшно, нали? Естествено. Ние много провокативно към Ради, бе. Той е от ЦСКА. Сега не сте всички екипи ще Ремко, я сещам аз. Ради, да знаеш, че съм ЦСКАр. Това силното на сила ме накараха да пусна. Аз съм от Ботев, ама той си от много ви Ботев. Пет. Вите, два надали. Два надали. Да, почти. Шави първото второ. Второ. Мяри дай очи. Ох. Кога ще дойде брачет, че? Шави, иди там в съблекалната. Що? Да ти видя кадривото дупе. Ай, сега какво ма караш да говоря глупости? Кажи го, да види. Кадривото дупе. И сега ще кажа, че съм го избръснал специално за тебе, Ради. Мали. Еба, този мач за да не го гледат много хора. Че аудиозвучението е много мръсно. Аз, ти, Бекито, Дани Асад, Шавето, братчет му и Мишо. И сме до там. Няма Фейсбук приятел като ми, нали той? Да. Митака ми пише не може да дойде, Ицо Маринов ми пише не мога да дойда. Ицо игра в С кой? Ама той друго... И Иво и той заради същата причина. Ицо и... Иво и той, Ивайло Станчев. Станчев, да. Ние за Христо Маринов казвам. Браво! Браво! Стига, чакай. Браво, специално за тебе съм се обръщал. Чакай, че да свършим мачовете и после с любовните турти. Моля ви се, господа, да запазите благоприличие. Що не работи това табло, нали? Много се депресираме. Времето много бързо тече. Дали? Чисто. Ники, не съм го това, защото сега си идвам от Камчия. Даже направо така идвам. Не е проблем. Не съм го добавил този случай, където ми го изпрати. Сега идвам от Камчия, пък вчера ремонтираха тук Viva.com, има.com, глупости и нямахме интернет. Зато и не съм писал нищо. Нямаш леко глупости сега. Няма страшно ни хапи. Аз сега хвана госта на Лопко обаче. А? На Лопко. Колко на колко? С Монтана? Това на един човек с Монтана. Те с Монтана от 85 и 87 минута. Единия минава вратаря. Да. Торес срещу Челси, срещу Юнайтед. И аз. Изтърва я вънка. Пък след това, следващата атака, подават се крило за циране. Отзад единия влиза човек, няма човек, няма никой. Съответна фаза, пак фаут. За Монтана. И колко? Какво? Аут за Монтана.
2-1 за Монтана. Не, 0-1, обаче трябваше реално с тези двете положения. Тоест първия, той няма ден, Радаш, Пепи Атанасов, аз съм Петър Атанасов. Минава вратаря ми и като горе също. Пепи Атанасов, също. Аз направо като чух, че той ми става супер тъпър. Ради колко? Стига пък ти бе, голям си тупи бе, шави. Що е баб? Де така бе? Какво? Стига бе? Аз съм за граенка вратар даже. Стига е ти. Тепна така. Някакви закачки ли има? Много... Ей! Ще свиря мача, аз накрая и ще върня. Ще върня и ще свиря. О, Ефи! Аз дойдох тук. Как си бе, батко? Живо здраво. Днеска за теб си говорих с едно вече. Да, И да ми ударят камерата. Няма, викам, няма. Пере, викам, той викам. как си ти? Много викам сериозно. Как си ти? Дойдох да гледам зета. Щерка. Другата ми щерка. Значи, 2-1 и мен ще гледай. Аз разбрах, да, че съм с вас ще ли? Да бе. Аз съм злати. Точно на дербито. Въобще, и за двата отбора държа. Да. Се сечи битва в Бога. Що знам, че ти не биш казал, че си казал? И аз спрях бе, тук просто топ. Втора дивизия, славете, играем за кефа, виж. Първия. Беше ми казал, че... Да бе. Имаш там. Да бе, не играя, тук си играем за кеф. Ама срещу които играеш трябва да знаете, да не те пускат, да не те удрят. Не бе, а то няма проблем. Аз сега ходих на хокей, бе, човек. До сега бях на хокей. Да бе, бихме 12 на 2 първи мач. Направо. Кога бяха тук? Наистина много груби бяха. Да. Много груби бяха. Сега няма да има такива. Да, надявам се. Бе, тук да не си заложил 5 Да. кг кръв, майка му да е. Има някой игра. Да. Все едно не 5. Че 60 очи бил майка за живота. Бе, ти си играе, бе. Ти не се. То тук удрат. Все едно, че бяха... Аз сега, не. Планираш го вече, фаща то. Аз стига, бе. Шави! Споменаваш някой други. Ще ви споменава, бе. Таска я беше набутил с глава, тя на палто. Щяха да му палто. Трябваше да си повече фал. Ако я беше ударил с глава, щяха да му палто. Мише! Мише! Мише, вас не ме бате. Кой номер? Без значение. Ако искаш е 0, без значение. Снимай само, бате. Добре. Да, още човек направо. Съсипвам от тук. Голям използвач. Да. Стана ли? Да.
Не, Саш. Adi zagraj. Аз спокойно. Това телефонче не знам на кого е. На Шави. Как си миш? 6. Без 10. Челси, това нещо виждам. Прилика е на Челси. Не, Леси Карло. Беки само чакай. Ще дойде ли? Той гледам, че пише, че ще дойде. Да. Ако не дойде става. Че сме точно 6 човека. Така ли? Абе, Шави, брачет ти къде бе? Е, те 15 матча, те да не са разбрали и половина. Вълнава, каза, ще дойде сега. Ето като ти е телефончето, ще.
Пеци, как е? Сам защитник, как бе? Аре бе, Беки, изкарай ми акчова, може. Аз ти добре. Ти как си? Беки, кой е номер? 7? Няма значение. 7 добре ли? Добре. Добре. Или 11? Виза. 7 по-добре. Значи Кристияно, не Меси. Абе, не се спъни, бе, Шави. Моля те. Абе, Шави, не я бута тази топка, бе. После ще играеш за моето чип. Голям бал. Мише, аз завържи се само да отида да им взема. Го и Дани Тодори, добре. Дани, по-бързо е. Ще дойде да снимаш малко. Да загреши. Кой там был? Масло знам да ли подобно. Чем се чуте са починали, ще ударят. Брат, има ли време още? Това скоро по-време ли? Докторе, прич. Ви са предния път играят. Всеки хвали ли си може? Ради, колко може? Не почвам след това, да? Или може Къс предния? Почвам на проблем, да? Не. Дай да взема най-време. Е,